Здравейте, приятели, скъпи брати и сестри! А, Днеска се включих така, почувствах подтик да ви споделя нещо, което и аз се зарадвах тази сутрин. Просто вярвам, че Господ дава от своята съкровищница на своите деца и Той ни говори, когато ние го търсим, когато имаме време с Него. Той говори на всеки един чрез духа си. И в мене дойде този израз, който обикновено ние използваме по някой път. Нали, всички сме го употребявали спрямо някой човек или спрямо определена ситуация, като кажем: ето, направих всичко по моите сили. Направих всичко за децата си, направих всичко за църквата или за работата си и така нататък. И често пъти този израз е употребен, когато човек е разочарован, нали, било от някой друг, от определени взаимоотношения. И нали, аз направих всичко, обаче те не отвърнаха на моите усилия, на моите желания спрямо тях, на моите подвизи спрямо тях, да го направя така, според както аз им дадах. Аз им дадах толкова много, пък те не ми дадаха почти нищо, нали. И човек се чувства разочарован, отхвърлен и огорчен. И често пъти всъщност това е повод хората да се разделят, и то с огорчения, с непростителност. Сега, ние като Божии деца, ние не сме призовани да правим всичко по нашите сили, по-човешки. Ние сме призовани да следваме Божия дух. Това е нещото, което и аз разбрах сама за себе си тази сутрин и исках да ви го споделя. Значи, когато ние станем Божии деца и Господ ни удостои с тази огромна привилегия да вложи в нас, да ни даде от духа си, ние вече не сме си свои. И нашите човешки усилия по някой път даже могат доста да навредят. Било на децата ни, в семейството ни и така нататък. Ние сме призовани да бъдем посланници на Господа и сме призовани да се учим да чуваме Неговия глас, да чуваме гласа на духа, защото Исус, след като свърши изкупителното дело и след като възкръсна от смъртта, нали, Той беше разпънат за нас, за нашето изкупление и възкръсна за нашето оправдание. Той се възнесе при Отца, седна отдясно на Отца, и това, което направи, Той обеща, нали, на учениците си, което обещание е валидно и за нас, да излее, да ни изпрати утешителя си, да ни прати от духа си, да не ни остави сираци. Това означава да не сме сираци, означава, че ние няма да бъдем сами. Значи сирачето какво е характерно за него, че то е самичко, беззащитно. Но когато Исус казва: няма да ви остава сираци, Той ни изпраща помощ, достатъчна, за да ни опътва на всяка истина и да ни напомня всичко, което Исус е говорил, и много други неща, които в специфичната ситуация Господ чрез духа си ни говори. Сега, значи, по някой път ние като кажем: направих всичко по силите си, например за децата си, има неща, които всъщност даже не е трябвало да бъдат направени. Защото нашите човешки желания, мотиви, амбиции, нали, те не се препокриват с Божиите. Това трябва някакси да почнем да разбираме относно това, че нашите Божиите мисли не са като нашите мисли. И ние по-скоро трябва да се обучаваме да разбираме какви са Божиите мисли, за да можем да обновяваме ума си,
нали, както пише в Римляни 12 глава, да се обновяваме, да обновяваме този ум, за да може този ум полека-лека да се движи както според Божите стандарти, не според нашите стандарти. Защото ние си имаме една представа за нещата, обаче какво Господ иска всъщност и каква е Божията воля е съвсем различно от нашата представа. Сега, нали, човек си задава въпроса, добре, как да чувам гласа на духа, как да бъда близко до него, как да мога да бъда ефективен и за себе си, и за семейството си, и в църквата, как да разбера, например, какво да служа, какво да правя. Един посланник в една държава, като го пратят, той какво трябва да прави? Той представлява държавата си. Като отиде там, той я представлява. Значи той трябва да донесе посланието и да носи регулярно посланието, което е взел от собствената си държава. Той представлява тази държава. Той не може да отиде там и да прави това, което той смята, че трябва да прави. Но трябва да е обучен, да се е обучил и да продължава да се обучава, да знае законите на своята държава, изискванията и така нататък, за да може да предаде и да функционира като посланник в другата държава. Войника в армията, той не може да си прави каквото си реши. Примерно решава, че ще тръгне днеска на бой, взима си пушката и тръгва. Не може. Той преди да отиде на бойното поле е обучаван какво да прави, следва инструкции и така нататък, в смисъл, че той трябва да направи това, което му се казва, за да може да има единство в армията и за да може действително да се разчита на някаква победа. Защото ако всеки си прави както си той смята, значи просто не е възможно да се стигне до победа. Ние като Божии дечица и като хора, които нали, Господ ни удостоил да изпрати духа си в нас, трябва да бъдем обучени. И трябва да живеем в процес на обучение, за да може поне отчасти, както пише отчасти, знаем отчасти и разбираме, поне отчасти да можем да изпълняваме Божията воля за нас, за нашето семейство и така. За тази цел обаче човек, примерно за да опознае някой друг човек, който примерно обича, какво трябва да направи? Трябва да прекарва време с него. Това е основното, което искам да ви насърча. Аз знам, че времето е забързано, че всеки има много ангажименти и така нататък, но ако все пак искаме Божията светлина в живота си, Божия начин, Божите инструкции и Божията победа, трябва да имаме време с нашия Господ и Спасител. Нали, ние много пъти говорим за това, че трябва да си и прекарваме време със Словото. И днеска просто ще споделя и това. Словото е самия Господ. Така че ние като изучаваме Словото Му, ние всъщност изучаваме Неговия характер, Неговите мисли, Неговите желания. И не само да четем, но и да размишляваме. Може да си имаме тетрадка, в която да си записваме това, което Господ ни открива, лично за нас, лично за нашата ситуация. Според обаче Божието Слово, според инструкциите, които ни е дал Господ, а не според нашите умозаключения. Трябва винаги да имаме едно на ум, че ние може да сме в грешка. И да имаме отношение на човек, който се обучава, а не на човек, който знае всичко. Това е едното. Значи, другото, което е, трябва да имаме време, в което да прекарваме с нашия Господ, да му споделяме. Това е времето на разговор с Него или времето на молитва. Някои хора го наричат тихо време. Да, това е тихо време, защо не толкова даже ние, разбира се, ние ще му споделяме болката си, радостта си, благодарността си.
но и да имаме време, в което да слушаме, да се смиряваме. И често пъти Господ също ни изобличава. И Неговото изобличение е много прекрасно, защото то е животворно изобличение. То ни води към живот. Обикновенно гласа на Господ е толкова нежен и толкова, как да кажа, той не се натрапва. Но той е и изобличителен. Защото в ежедневието си ние допускаме много грешки. Сега, можем да започнем да разпознаваме гласа му и по това какво вътре ни води. Например, имаме желание за нещо да направим. Какво е това, което ни води? Дали нашата човешка амбиция, дали нашите човешки желания да бъдем така, как ще се представим пред съседите, какво ще кажат хората в църквата, дали ще изглеждат добре пред другите. Нали? Няма какво да криеме. Общо взето, често пъти ние хората сме водени от това какво мислят другите хора за нас. Това не е водителството на духа. Това не е определящото и не би трябвало, нали? Трябва да можем да надскочим това нещо, но за да можем да го надскочим, то не става просто така да се, нали, изведнъж. Трябва да имаме взаимоотношения с Господа. Защото когато се казва да обикнем Господа и с всичките си сили, нали, освен с ума си, с душата си и с сърцето си, се говори за обикване, за взаимоотношения. Значи, когато даваме всичките си сили за нещо, да бъде от любов към Бога, нали, от любов към Неговото царство, от любов към Неговите принципи, желания, от Неговия стандарт на живот, а не от любов към нашата амбиция, нашето желание и уповаване на човешки неща. Значи трябва да започнем да разпознаваме тези неща, защото пише, че любовта ни трябва да бъде все повече и повече проницателна и опознаваща Господа. Любовта е нещо, което се развива, нещо, което расте. Защото ето дори когато става въпрос за любовта в 13 глава на Първо Коринтияни, там е много интересно записано. Човек може да раздаде целия си имот на бедните, което е много сериозно нещо, нали? Може дори тялото си на изгаряне да даде. Просто това са много сериозни неща. Не всеки може да стигне до това. И въпреки всичко, ако това е направено от някаква човешка амбиция, от това да се докаже, от това да уповае по някакъв начин на човешки неща, пак това не може да го ползва. Защото не е направено чрез Божията любов. Т.е. не е направено от взаимоотношенията на човека с Бога. Ето защо ние сме призовани не да правим всичко по силите си, това с което започнах, а да правим всичко това, което прекрасният Святи Дух ни показва и ни води. Но за да можем да бъдем водени от Него, ние трябва да почнем да го опознаваме. Да имаме време с Него, да изучаваме Словото Му, ама не да го изучаваме, за да може да се съревноваваме с другите си брати и сестри, колко много знаем, и да ударим някой с Библията, нали, да го ударим, а просто да изучаваме характера на Бога, да го опознаваме, да прекарваме време с Него. И тогава ще бъдем все повече и повече, нашата любов ще бъде проницателна и ще бъде опознаваща Господ. Ще растем в взаимоотношения и тогава ще можем да бъдем, да можем да принасяме плод. Нали? Защото без Него не можем да направим нищо. Не можем да направим нищо за Божията лоза, за Божието царство. Защото хората правят много неща, нали? И лоши, и според тях добри, и така нататък. Но когато стане въпрос за даване на плод на Божията лоза, не можем да направим нищо, ако не сме на тази лоза и ако не се храним от нейните сокове.
Храната ни е Божието Слово, храната ни е взаимоотношението ни с Господ, храната ни е също така да имаме взаимоотношения с нашите брати и сестри, да не се отделяме, да спрямо тях да постъпваме добре, да не се отделяме от Божията църква, защото това е много необходимо за нашето смирение. Ние не можем да напредваме напред в богопознание, ако просто не напредваме в смирение, в кротост, в благост, в плода на духа. Няма как да напредваме. Така че аз ви насърчавам да прекарваме време с нашия любим. Да имаме това прекрасно време, за да може да се изпълваме все повече и повече с познание за него. И по този начин ще бъдем много по-ефективни и за самите себе си, и за дечицата си, и за хората в църквата. Всъщност служението ни пред Бога основното е да се обичаме. Когато и другото е да вярваме. Значи от това проистича всяко едно служение. Защото когато попитаха Исус какво да правим, той им каза: вашата работа е да вярвате в мен. Значи ние ако се изпълваме с вяра към Господ Исус Христос, ако се изпълваме с Божията любов, а за да се изпълваме с тази любов, трябва да я опознаваме. Тя не е просто сладникава любов, някаква си човешка измислена любов. Тя е Божията любов. Тя е записана в Божието Слово и аз ви насърчавам да изучаваме своите Библии, за които трябва да сме много благодарни, защото има места, на които хората не могат да разполагат с Божието Слово, с Библията. И така, бъдете благословени, Бог да ви пази, да ви благославя и да изпълва всички ни с познание на Неговата любов. Бъдете благословени.